И здравейте, дами и господа, завършваме с тук с едно видео в Brawl Stars, защото все още не го започваме. Започваме го, извинете, ама не го свършваме. Ето го видеото, днес ще правим анбоксинг. Приготвил съм там малко ранг дропове. Сега скрин рекордвам от снимките ми, понеже миналото бях забравил да запиша аудиото. Тъй че сега го правя снимки. И сега, да, ето приготвили сме малко от Brawl Pass, горе всичко сме го клеймнали, бъф и китата и там всякакви глупости, те са ми, още не ги пипам, чакам за другия сезон, за да взема бангър скинове, защото имам скин на моят любим герой. И ето, имаме епик. Rare. И Rare още един. Да, много лош късмет имаме днеска. Два супер Rare. Екстра. Да, господа, това е много лош късмет сега, макар и един епик, един супер рер и 3 рера. И още един епик, вау. Ето го сега и Хаос дропа, имаме един супер рер, както винаги. Сега още един супер рер, обаче само нормален дроп. И още един супер рер, както винаги. Днес късмет ми е много лош, и моля да се абонирате за канала, понеже искаме да стигнем 50 абонати. Ето четворен епик. Както казах, искаме да стигнем 50 абонати, за да мога да направя лайв стрима, който съм ви обещал. Малко... имаме митик. И смъкнах срока. Имаме още един четворен епик. Смъкнах срока от 100 абоната на 50. И както виждате, вече съм соло фейм едно някъде към средата. Тъй че доста прогрес сме направили. Сега ще ставам 79 000. На 80 000 очаквайте видео. Тук. Митик! И имаме 200 PowerPoint-а. И тук ще отворим един или 3. За контента ще отворя 3, тъй че окей, ето. Натискам и отварям. Първият е лош, втория е лош и третия също е лош. Нищо не може да се очаква от демоник дропове през 26-та. И сега почваме с ранкът. От първия стар дроп получаваме Rare дроп. След това още един Rare. И след това още един. И след това 200 кредита. Имаме ранк дроп. Още един 100 блинк, окей, I guess. И още един стар дроп. Чакайте, забравя да си клеймам митика, чакайте. Само видя за колко време съм рекордвал. Клеймвам си митика. Или по-скоро почвам игра сега. Скоро ще правим реакшн видео на как Warthog се ранква всичките нови топ ланове. Имаме много добрите имейтове. Такова лумито тук малко ни доминира, само че това е друг въпрос. Дали тук ще направя нов 2, правя нов 2, гел, защото има 4 брейнстила и просто така ще към вратата му. Може се няма да им подаде топката, много ясното, че това е рандъм. Поне, той не вкара. Такова. Скоро очаквайте видео за 80 000 купи, както ви казах. Искаме да стигнем 50 абоната за лайвстрим. Ако ли пък не, ще помоля мама за рождения ми ден, за втория ми рожден ден или за имения ми ден за 14 gifted subs. Понеже ако вие не успеете ако вие не се абонирате, просто явно не ви харесва това, което правя, трябва да малко да спра с Brawl Stars. Ще мисля да се върна за Crazy Games или по-скоро да почна да правя Geometry Dash. Ще видя кой контент ви хареса. Скоро ще правим колаб с един ютубър. Той от нашето училище, казва се Дамян. Ще ви го покажа в едно друго видео. Ще ви абонирайте се за него след това. И тук почти вкарахме. Обаче аз просто не знам как се играе играта и да. Гел сега трябва да дриблира, обаче рита топката напред. И това вече не е 2.22 топка, да риташ топката напред не работи. Крова умира от Луми, някак си имаше супер. Този Спайдермен им че е някакъв 5 годишен фен на Спайдермен, понеже не мога да играе. Тук хитбоксовете нещо ми направо ме провалиха. Понеже Supercell заради бъг ченджовете в момента има, не мога да активна с моят приятел. Не можехме днес да играем, понеже заради новите баланс ченджове Supercell малко са лимитирали джойнинга. Моля ви коментирайте, ако искате да влезете в историята като
един от първите ми 10 коментатори, които нали са хора, които не познавам. Но в момента YouTube ми е едно от най-важните неща, понеже много искам да стана много голям ютубър. И тук мисля, че ми вкарах гол. Да, вкарах ми. И тук мисля, че сега трябва да ги обърнем, ама не знам много. Искам да ги обърнем. Ама Кроем чувства, че няма нищо да направи. И да, загубихме играта. GG. И това трябва да е видеото за днес. Сега искам да си отворя Mythic дроба, понеже го забравих. Ето, отваряме го. Ето, Mythic. Отваряме и 1000 кредита. Оу, хора! Това е крейзи. Чайте, what? От Mythic не знае, че е възможно да имаш 1000 кредита. Си клеяме тук фрибитата, има як пин. И двете фрибита заради бро паса. И това е видеото за днес. Айде с Warframe 8, както ви казах. И ви пожелавам лек ден и всичко добро. Днес не беше ден, но все пак, чао.